Баси лафо ти горе ти удари, нали? Да, да, това да цепва направо. Добър вечер на всички, между другото. Ами да, има намалена в Steam порталчето и решихме да разцъкаме. И го взехме да цъкнем. Какво? Тук сега нещо. А, трябва там. Бутончи. Я дай да видим какво ще стане пък. А пък аз сега за всеки случай ще пусна. Я пак дай. Дай, влизай сега да. Там през моя задния синия. Добре. А така. А сега на къде? Еми сега сме тука. Много готино. Но. Тук сега ще има някакви много работи. Така. Тук трябва да влезем. Тук имам копче, което не знам какво прави. Всички копчета трябва. Едновременно. Това са натиснати. Аз ще мисля сега за две копчета. И още две сети. Това... Аз ги натискам две, ама. Ама... Трябва да смисъл едновременно, защото виж имат време. Къде го виждам това време? Е, там горе са. Чай, че с кои копче ще показах. Де го времето там. Трябва да смисъл по принцип. Е, тези двата бутона си ти. Този и този. А пък аз ще мисля там за другите два бързо. Ай, ми готов съм аз? Да, е. Едно, две. Да, е. Аз съм готов с два. Готови сме, ай. А, и сега не дали това. Слагай го това тук и минаваме. Е, това е. Много готино. Шугър Бъни, здрасти. Става тука? Аха. Добре. Кво е това, бе? Сега тук имаме кълбо, такова да е клубче. О, сега тук трябва и на двете тия да им закараме такова лазер. Чай само да го пусна на вярното място. И сега аз тук правя още два портала. Да. И сме готови. И сме царе. Е, това е. О, тук пак. Ще разболем камерата. Има някаква схема. Оп. Схемата е... Я да вия само кой мата. Там има два робота, които трябва да убием. Е, там можеш да я пуснеш. Чакай. Ай, убий ги. Така. Сега тук имаме лазер, трябва... Чакай. А и още един лазер обаче трябва. Значи пък и двата лазера ще закарват там с портали. Първо. Виж са, е тук. Ето ги, чакай, ето го. Аз слагаме е така два. И сега ще сложиш ти още един, е тук. Е тук. Ето. Ай. Цар. Доста сме умни. Цък. Поне единия да се справя добре, да. Много е забавна игричката на жилото. Малко да ти разбърка мозъка и същевременно да... Аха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 хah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 
Чакай, искам аз пак. Аз съм някакъв малък. О, тази игра на камък ножица хартия, бе, баци. Може ли, има ли такива? Да. О, да. О, биме. О, аз печелих. Добре. Къде е топчето? Таковато купчето, ето му. Ей, там има купче. Той всяко е, чай съм, да видя. С едното копче... А, ясно, сега... един от нас сега отида там, а пък... Как ще му са местите и тия работи, за да може мини. Значи аз отивам на там, някак. А, има е, там портал отида. Долу. Е, така ще отида там. Така, добре, аз съм вътре. Сами го сваляш на това, надолу. А. Ядай сега копче. Добре. Ядай. Така. Ева. Така ще ма смачка ли нещо? Давай, давай, давай. Аз ще те кача. А. Ядай. Аз викам, ако нещо ма смачка е кофти. Дай. Няма, бе, аз съм добър човек. Дай. Сега тук обаче трябва да ти е горе. Върни се! Чакай, Саша. Ама как ще отидеш горе? А, отиди на... Не. Или да го пуснеш в някакъв портал. Може би това ще правя, само че... Ядай малко... А нагоре можеш ли още? Повече от това. Да. Ага, ето го начинът. Да, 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 стрелни го там. А, така, да. Ето това е. Е, това е. Е... Ти обаче ма смачка. Аз мисля, че... Добре, извиняй. Обиден съм. Са трябва много. Е, някак. Ядай. Чай, че се зачетах в чата нещо. А, чакай, дай, аз съм си взел вече тук това. А, не, чакай. Купчето дай надолу. Ядай се нагоре. Ей, сега какво, по някакъв начин трябва да ти го дам там. Еми, ти можеш да ми го дадеш. В смисъл, Ей, с тос отгоре мога ли? Ами, той чакай, то всъщност аз мога... Изчезна, изчезна ми... А, тук е, бе. Аз съм ти го дал, аз съм ти го дал. Да? Защото аз сега не мога да се върна, мисля. Как да не можеш да се върнеш? Защото ако скочиш, се самоубия. Ако ми върнеш от някъде такова, ако се върна някъде... А, да, е там мога. Айде, готов си. Върнах се. Чакай сега да... Сега трябва да закараме лазера там горе. Е, това е. Доста добри. Ти нямаш глава тука, бъде? А, не имаш чак. Аз имам глава, само че ми е в корема. Да, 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 да. Важното е, че аз играя с мъжкото. Така ли? Явно да я знам. Прилича повече моето на мъжко. Я го пусни да им кушате. Добре. Така. Не, там дигаме нещо. Дигаме тъс преса. Ама по принцип, ако искаш, ей тука дай първо. А, по принцип аз мина, ама пък как ще ми отваряш тия тези глупости. Предполагам. Да. Я дай сега ето и. Опа. И ще ми мръднеш сигурно това. О, какво? А, ето, ето го начина, чай. И сега трябва на уни. Чеч. О, тук обаче е доста, доста трудно. Дай, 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 дай. Не, не мога. Чакай.
Е, сега ще изкача на високо първо, чакай. Или да, то да. Може, а не може повече. А, може. Това ще го закараш възможно най-на високо. Да. И какво ще напуска? Готов ли си? Аз съм готов. Цар. И аз сега някак трябва да те взема. Ти ще пуснеш портали някъде. Еми, единият е тука. Другия обаче къде ще го дам? Ако си отвориш, е там поне. И ще дам портал. Да, е там. И това е. Айде. Айде. Много е смешно. С тия работиш. Ти говори между другото само ето при справата за тебе. О, тук сме си готини вече. Давай на другата посока. А там ли сме? Да! Тук няма нищо. Ами... Оближай се, на кое място му е пуснем портал. Да, да, ето. Намери ли? Да. Ама ела първо, за да мога да... Ела. А, да. Тук има нещо от цвети. Кво е това? Оп! А, и още я не имаш там. Да е ръчката. Как да е? А, със Е. А, е, със Е може нещо. Countdown. Някакъв countdown. Ай, едно, две. Лецна ли? Не. Не разбирам. Това нещо е с Е. Ефа си даваме обжето такова, обжето времето си даваме просто и... Давай сега. А то ми излизат само някакви светлинки. Не, не, виж как, даваш F и нагоре ли което, чай се. Аха. Избираш си копчето, нагоре едно. Виж как, дай не. Глеми, давай, ма нищо не става. Па упълъш ръчката, когато свърши времето, когато ти пише гол. Еми, даде? Да, едно, две. Нищо не става. А, то става, бе. Това е, то е за някакво време, аааа. Айде, давай се. О, аз не сварих. И всяко време, като си бък в играта на Мирик. Чакай сега, чакай. Биш вътре има ли там нещо интересно? То няма нищо, бе, ваце. Провалихме, да. Нещо за взимане, за правене. А, ето е, ела, ела. Аз тук ти отварям. А, добре. Ама... Ето го тук, този диск, явно сега ще го вкараме тук в видеото. Къде е видеото? Еми, ето това май е видео. Или не? Не знам. Не, явно просто си го взимаме и го мъкнем някъде. Добре, айде си го занесеме диска някъде. Е, тука. Ооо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 
зум, ама с кой коче? С скро! А, да, с мишката. Е, много тъжно. Тя не убива винаги така, между другото. Еми да, ама нали не чувстваме болка, значи сме яляци. Кът ни свърши мисията, винаги не убива. Не чувстваме болка и сме яляци. Уоу. Achievement unlocked, team building, бе, Ваце, разбираш ли?
колко готино. Ние се... Дай ти... А, така. Да, уже правим едно и също да. Да, да, да. Отиваме се на втора мисия. Това е лаци. Сериозна работа. Че, че щях да отварям мини глупости, пък ги отворих. Отваряй, затваряй, не знам. Колко е часа, бе, да не стане време за лягане, час утре. Искам по... 10 и половина. Да, и аз утре съм на бачкане. Да, ме искам по-рано да излезна да мина през банката да свърша някаква работа. А, какво става? Дай ми заби играта, ама прави се. Заби ми за малко играта. Къде си? Ага. Е, тук съм се качал. Ама ясно, ти слез ясно, долу ясно. И дай... Чакай, аз съм го измисли. Служи, е тук един долу сега. Е, тук долу. Ама, аз задойда, чакай. И сега слагам този долу. И сега се мета. И стреламе. Е, това е вас. Царе. Тук ще има екшен. Трябва ни сфера. Mm-hmm. Така. Ага, ясно. О, виж кой мале човек. Лудница измислих. Кажи, какво правим? А, не мога чак там. Викам, че мога. Чак, а, ще мога май от втория път? Не. Не. Значи трябва да ида някъде другаде. Че пък гледа там горе пък. Аха, ясно. Чакай. Чакай, коце. Скачай. В това долу ли? Скачай, да. Е, това е. Я виж сега там, кое имаш копчето за сферата, сигурно. Обаче имаме още едно копче. Има още едно копче. Човек... Който... Ти ще ми сложиш сега, може би. Ако ми сложиш е тука, виж. Ако ми сложиш тука и горе, аз ще се оправя вече от там. Чай се. Сега ще се оправя аз вече. Е, това е. И сега се натискам второто. И сега то пада там. Даже май ще си падне само авто, а не може. Много добре. Edgeless Safety Cube. Много добре. Edgeless Safety Cube. Много е смешно. Хай, затова е Safety Cube, защото е Edgeless. Да, да. Защото няма ръбове. За да те нарани. Супер безопасен е. Безопасният кюб. Тук ще летиме. А, сега в принцип единия ще махне да. Е, тази стена. Това нещо някой ще прелети. И другия ще прелети. Само сега... трябва да измислим как... А, ето. Чакай. Виж сега, ето. Хай ще се засилиш сега така. И аз сега ще ти направя... Ай, защото ми става лошо вече. Чакай само секунда. Е, сега ще го измисля. А, така. О, цар. А сега ти как ще дойдеш? Ми ще ми направиш някак там портали. А, по принцип, ние копче пак леза това? А, не. Чакай да видя. Явиш? Е, явиш дори по същия начин. За какво е това копче, е? Чакай. А, обаче аз като вляза тук... А, то е за време, да. По същия начин. Ами да, обаче в принцип аз като вляза тук нямам вече такова по принцип. Хортали ще ми ги правиш ти. Ето? Ами... Хайоне горе ми направи. Чай да те засиля, да. Готов ли си? Да. О, добре. Супер лудница. А виж кой имаме? Ти кой? Смея се. Какво
правителство му е маха. Маха нещо. Късадин, не дей да си купуваш никакъв ключ, защото следващите дни ще стане безплатна играта. Неделя даваш, по принцип, пари на никой за тая игра. Мале, тук е някакво ново такова. Една-две седмици има още, в принцип, играта излиза, братле. Неделя се занимаваш да даваш на някой пари. Сега, там горе е място за портал. Тук има място за засилване. Ще се изстрелваме пак. И ще си направим тук горе после портал. За да се изстреляме. Той е тук вънка. Видя ли го къде? Не. Там горе ще се изстрелям. Чакай, ако искаш влизай вътре. Добре. Така ще изстрелям. Не стана ли? Не оцели точния портал. Аз ти махнах оне долу, да. Чакай, че този пък е малко по-страни. Май трябваше да ти махна горния. Мина ли? Да. И сега аз ти барам ето и копче, което отварят и завръщане. А, ясно. Ти сега ще се върнеш като и ще вземеш. Ясно. И сега какво правим? Сега обаче това купче, ако мине от тук, ще се щупи. Чай, че ще западне. Тъй, че сега ще видим как ще го взема. Ами, по принцип, ако искаш от тук, така ще пробваме. Чакай. Ако ми го дигнеш да го взема. Аз взе го, ама паднах. Чакай. Аз мога да подскоча, деца вик. Не, аз го взех и тъй, май, ама паднах. Добре. И сега го слагам някъде ли? Ми най-вероятно. Ами, сега ще се върнеш горе и ще видим. Да, е тук в началото. Цък. Е това е. Уникална блудница с тия глупости да ги говорят те. Е, между другото, когато играеш сам, има уникални лафа. Да. В тази игра. И само те трола, и само те дразни това нещо. Направо е култо. Тук се засилваме, брато. Има такива за засилване. За съжаление, не е така явно. Не. Да. Гледай са. От някъде ще влезем там. Ела тук да те засиля. А, ясно. Добре. Влизай. И сега ще изстрелям. И ще им кош направя. Оп. И сега ще барна и това копче. И сега ще отидя от друг... А, не. Ама то е на време. Хей, ми правиш и... Кои двете страни ми правиш там? Нали? Моля? Ти ми ги правиш и лявото и дясното това, по принцип, изстрелване, които са. Ти ми ги правиш и двете и аз да, ми давам това по въздуха. Да. Чай, че това не го виждам друго откъде. Успях? Сега какво стана? Да, падна това. Дойдаха. Идеално. Идеално. А защо ни дараха 4 куба? Нека да имаме, бебат, взимаме си ги, тук куба ще си играем с тях. Може, ще се щупи. Какво да я получа в акаунта за това нещо, което са тегли да... Яра би да яш, че не мога аз да разбира купиш. Това нещо, където се тегли, е програмка такава за компютъра да ти ви характеристиките. Иначе обжето Battle.net app имаш после, който вадиш. Да.
Хоп. И сега съм аз. Е, това като... Да, като стане фри от там ще си я свалиш. Дай пак се. А, но тук трябва да ми таковаш. Чай, че и аз минах. Да, да. Аз минавам и ти правя после да отвори ти. Само, че аз ще направя този. Ярве, само. Аз трябва да ти направя тука. И после по някакъв начин и тук горе трябва да ти направя. Ама там не знам как ще ти направиш, не го виждам. А, ето, ето. Давай. Готово ли? Излитам. Мина ли? Сега ми правиш ти. А, не, чакай. А, не, всъщност... Върни се, върни се, върни се там, гледай, и ти правя, ето тук направо и те пращам вкъщи. Добре. Само че аз не знам после как ще дойда там. Мисля, че не трябва да идваш за се. Ами ти сега ще дойдеш... Може би... Яра, вери, аз тук виждам ли някъде където мога да ти направя порталчи? Вчера погледна. Не, нямам тук място, на което да мога да ти направя. Ами, най-вероятно човек, сега ще се върниш, ще се изстреляш. Аз не мога обаче там от друга страна да ти направя. Не мога и он е там да ти направя горе. Защото аз копадна от тук край, аз не мога да се върна. Да, чакай. Знаеш какво правиш, бе? Какво правя? А, не, всъщност не можеш. Е, това правя. Успя ли, смятам? Не очаквах, че това може да се направи. Да се върнеш и сам да се изстреляш. Сега там има копче. Готово. Което ще го натиснеш. Какво стана? Сега ще ни падне сигурно някакво не куп. А, не. Ще го вземе него с кока куба. Чай, аз взема куба. Виж, тука на стената се отваря нещо. Да, да, чакай да взема куба аз. Добре. Къде е той? Взе го. Взех купче. Това купче някъде ти... се включва. Сега ти мога да го изстреляш е там, гледай. Как се посочваш? Е, там служи един портал. Аз ще отворя е тука. И ще... Ма не то... Ще се щупи купчето. То ще се щупи. А целта ни къде е да го пратиме? То куп... Не знам. Все още не виждам къде може да отиде. Ти ми отваряш той там, за да мина аз. Ами аз ще мина там, я да видим там кой има. Виж, айде. Щом си го отворил. Сега, тук има две такива. Къде? Еми две за... правене на портала. Едното изстрелва е там горе някъде. Едното ще не изстреля баш там, къде трябва да отидем. Обаче, може би там трябва да отиде и куба. Но ще го вземеме с кок него, може би, куба. Така че... Еми... Ако спреш... Чакай, сега ще дам куба от там между от. Ела там. Да ти го дам. И ще го сложиш на... А, и аз да го оставя. И да си скачаме. Да. Yes. И сега аз отивам там горе. А, и ти чакай, чакай. Чакай. Давай там горе отиди. Ама трябваше да... Ай сега ти си с такова. Да, да, да. Когато си вътре, сами ги правиш тези двата. Давай сега. Добре. А сега аз как ще мина? Ами, сега ще видят какво има тук. А, идваш, аре, идвай, идвай. Долу ела направо. Е, там влез.
малко ще приключваме между другото. Mm-hmm. Ще мисля да свалям някакъв филм и да лягам. Добре. Тук какво стана? Я виждам, а не, там нямаш нищо. Тук трябва да фърчиме някъде. Да, да. Ето го е. Сигурно и тук някак скачаме надолу някъде. Защото тук се префърляш, има... Еми, я да видя първо кое има тук горе. Ага. Кое има там? Ах, че не можах. Чай. Сега ще успея вече. Ами сега си правя това и е там оно и. Да, ама аз трябва да те направя друг. О, че аз нещо направих. Ага, ясно. Ти си направи един портал и сега си... Чакай, сега ще си направя такова. Сега ще опитам да го видя това нещо, къде трябва да е, за да си направя други. Ага. Ясно е сега. Само, че не знам кой от двата трябва да направя. Ех, не можа да го оцеля. О, ти си лудница. Добре, аз мога да те да прекарам. Еми, давай. Ама аз не знам къде трябва да отидеш. Е, там трябва да се сложа. Къде? А, успях. Смятай, човек. Успях, човек. 200. И тук имам някакво копче, което сега го бутнах. Ама не знам какво правя с това копче, просто съм тук. Някъде... Ааа, чак. Май ти давам купче. Купче, я пак. Така. Сега. А обаче сега с това купче не можеш да се върнеш. Трябваше смисъл... Преди това трябваше... Трябва да си направиш такова. А сега ще го изтрябим и то ще влезне в твоя портал и ще... Ама то чай сега... То трябва да дойде там... Чакай, я да видим, какво ще трябва. Да, точно. Натесни копчето сега. Натисни копче, сега ще стане голяма лудница тук, гле. Е, и това е. И при мене. И сега го слагаш там го... долу. Еми аз ти го давам да го слагаш. Чакай. Много голяма лудница направихме. И сега? Сега ще дойдеш и ти горе. Добре. По същия начин. Чакай сега. Аз ти ги правя, ето с двата. Аз ти ги правя тях. Е този и е този. И там останалите два си ги правиш ти. Е това е, бъдце. Е това е. И се шибна в мене, че подари ми една глава. Доста хитри. Оха. Сега ще падне тук куба ли? Знаеш, какво трябва тук човек да правим? Кво? Единия сега ще скача там, а пък другия ще му пусне това. За да вземе в принцип е то скуп. Виж какво стана? Направихме го безкрайно. Ти ще го вземе сега във въздуха куба трябва да вземе. Това трябва да направим. Аз като минавам... Ей, сега трябва да го пуснеш. Ей, не можах. Ма не, то се удря в това, човек. Защото и там се чупи. Не се чупи. Не може там. Ти трябва да прелетиш. И да го фана във въздуха, трябва да мисля. Да, ти да излетиш от там. В смисъл, ти да изфърчиш от те там. Разбираш ли? Е, така. Ма не мога да го фана, май. Чакай са, е са. Не. Далече ли мина? Много е високо. Много високо е. Не, то минава близко, но трябва бати синхронно да направим. Мисля, че от ето тук трябва да скоча. Ей, сега трябва. Не мога. Аз мисля, че точно срещу него, ако таковаш.
Айде скачай и ще го нацелиме. По смисъл почни да скачаш. Добре. Трябва смисъл, когато пада долу точно. Изглежда. Не. Аха, по-рано. Хок, да. Е, сега. Оп! Добре, фан. Едва, маце! Едва е! Ако махнеш там на портал, аха. И сега с купчето трябва да отидем е там, за да го сложим. Идваш ли? Да, за тебе съм. Добре. Просто сме много силни. Това е... А се разпаках нещо. Моля? Разплаках се нещо. Що? Не знам. Къде скочи ти? Не там. Ага, ясно. Айде сега и ти трябва. Не, значи сега трябва... Единия трябва да... Да цъкне едното, другия да цъкне другото. Да сложи тези... Ти ще сложиш и тези портали, другите двата, бе. Чакай, аз къде? Е, там трябва да сложиш горе. Айде, давай сега едно... А, чакай, ще скоча от тук. Едно, две. Добре. Сега трябва някак да взимам... Лазера. Ягода е тука. Ягода е тука отзади. Тука сега... Я пак. Включвам нещо. А, почакай малко. Я ми го дай пак да бе само. Я дай. Постана. Умря ли бе? Да. Не разбрах как обаче. Ударите някакво нещо. Ударите с шипове тая жматка. А, виж кой имам и там, бе. А то на време ли е това, какво? Виж, там имам някакво изстрелване. За да барнем оня бутон. Сега. И, а, ясно. Ясно, разбрах го. Значи сега... Не ми, просто в принцип единия идва на високо и като е на високо ще изстреля от тука и от ей там. Човече, аз гледам това тук се затваря. Ами сега си? Давай сега! Сега имам време. Давай лазера. Аз съм го измислил, що горе. Мисля. Давай. Защото няма време. Еми давай. Пуснал съм ти го. Чай, че то пък искаш аз... Трябваше да... Да си направиш порталите ти, защото аз ми трябват и не портали други. Така ли? Сега ще ми кажеш къде. Ами сега си правиш... Къде си ти? Сега си правиш един тука и един е тука. Тука? Тука долу. Къде е долу? Тука по принцип отгоре моя. А пък аз си правя тия двата. И ще скачам от високо и ще влявам в ти нещо. Добре, чакай да се такова са. Готов ли си? Да. Айде. Добре, чакай. Добре, давай ми най. Давай. Отзари направо. А, ти спираш от това ли? Ясно. Аз се изстрелях там от рибата. Тук е ми копче. Да. Само, че вратата е... На време ли е? Как е? Вратата е... Еми, чай мах, сега ще отворя, да. Минай ти, пък ще им кощани. Защото аз не мога да мина за сега. Имаш нещо там? Не, ма, трябваш ми и ти.
Ами... Сега не мога да мина, добре, отвори пак, да влезна, аз ще го измислим. Виж, има много такива. Ще ли място там някъде за портал или не? Ако изстреляме, он е куп от заре. Дето е. Дали става с него? Що не става също? Сега ще има. Да, е там ще го сваме. Чай сега. Не, ще го пуснеш. Да, е те и направо. А трябва да дойдеш сега. Да, пускай го и идвай. Трябва да им се оставали. А, не, нищо не става. Аз мислих, че съм го пуснал вътре пък. Ама ти, това не е на правилното място това. Да, да. Портала, трябва да е по-вдясно. Да, да. Горния. Ко стана, пак ли не оцелих? Виж първо да си сигурен, че го оцелваш тогава. Е, то пък, то пък е. То пада много на крил. Сега се изстреля къде. Трябва да падне точно направо. Или просто го пускам и тръгвам. Ще да. Не беше много добре това. Почти успяхме. И сега нямаме купле. Чай, че аз сега съм някъде, но не знам къде. Но аз съм чак в началото ма върна. Сега нямаме куп. Поне аз нямам куп. Чай, че аз съм в... Ами аз съм тук, аз не мога да излезна от тук. Ами сега ще дъра, сега ще пробвам пак. Да намеря само куба къде. Ага. И да. Добре, минах този път.